Здравейте, казвам се Ангел Ангелов. Преподавател съм по информационни технологии в СОУ Сала Доброполудни, град Шумен, и ще ви говоря за OfficeMix. Какво е OfficeMix? Ами, първо да започнем от там. Днес говорихме за страшно много неща, които трябва да учим и да учим и нашите ученици на тях. И първо си бях написал някакви неща от клишета, от типа на, че образованието е огромно предизвикателство. И в крайна сметка то наистина е такова. Такова е за мен, такова е за учениците. И то започва още в 6 часа сутринта, като знам, че трябва в 7:30 да почна да говоря нещо сериозно, а пък те трябва да ме слушат още по-сериозно. И решението, което аз съм намерил всъщност да ангажирам моите ученици в час е не мотивацията. Един колега беше ми казал, той е пред пенсия. Ами аз имам тук само един-двама идиоти, примерно, и като ги мотивирам и те стават мотивирани идиоти. И всъщност не мога да очаквам от тях нещо, кой знае какво. Не е така. Мотивацията е наистина страшно движещ елемент в работата ми. За да бъдат те мотивирани обаче, трябва да са сигурни в това, което ще постигнат накрая. Трябва да са сигурни в резултата. И това е, според мен, ролята ни на учители. Да убедим учениците, да са сигурни в крайния резултат, да не се притесняват от предизвикателството. Да не се притесняват от това, че аз ще им дам задача, колегата ще им даде някаква друга задача и примерно те ще се приберат с 5 домашни вкъщи и няма да имат време за тях. И най-малкото, че ще се справят с тези домашни. Не е просто да ми прати нещо на имейла, нали, аз да му върна имейл, че не е добре и то става едно... Той ми праща втори, като проверя с десния бутон файла и виждам, че това е файла на Иван, пък не е на Петър. И да. Това е, според мен, най-важната ми роля като учител, да ги насоча и да знаят къде да търсят, как да търсят информация, да могат да отсяват важното от плявата. И трябва да бъдат мотивирани. Трябва да знаят, че да, трябва да се учи след 12 клас и не просто да завършим нещо, а наистина нещо смислено, което наистина ще ни отвори път в живота. Тук на помощ ми идват технологиите и използвам страшно много технологии в моята работа. Една част от тях са мобилни, други не. И това е много мощно средство, което искам да ви покажа днес в моята работа, по време на час, а и не само. Бих могъл да дам указания, бих могъл да насоча моите ученици как да направят своята домашна работа и най-малкото това, което сме правили в час, то да има архив, когато се приберат вкъщи, да ползват някакъв хелп. Какво всъщност е OfficeMix? Разглеждам го като две неща. Всъщност инсталацията е една и съща. Когато обаче го инсталирате, той се появява като приставка, като адин в Microsoft PowerPoint и се добавя към всички бутони, горе в ивицата, меню ивицата до всички бутони на менютата. И допълнително се инсталира един инструмент, който съм изписал отдолу, който се появява всъщност като десктоп приложение, което се появява пък над всички стартирани приложения и ще видим какво може да прави. Това е приставката в PowerPoint. При мен е предпоследна в случая. А така изглежда и когато бъде инсталиран. И в случая той е над приложението на Word, а в този случай е над браузъра и мога да достъпвам до него по всяко време, когато е стартирано това приложение. За да бъде стартирано над всичките тези приложения, трябва да го активирате като всяка една програма и то тогава ще работи. Тоест не е програма, която примерно автоматично ще стартира работата си заедно с стартирането на операционната система, пък ако искате може и там да го добавите. За какво служи всъщност, с какви инструменти разполага OfficeMix? На първо място има дигитален писец и Николай говори за това как бихме могли да използваме OneNote заедно с интерактивна дъска, с стилус
потъча с графичен таблет и така нататък. Има инструменти за запис на глас, има инструмент за видеозаснемане и други, които ще видим. На второ място има много добър инструментариум за анкети и приложения, които може да използвате към създадената от вас презентация с вмъкнат OfficeMix. Тези анкети бихте могли да направите един приличен анализ на резултатите на учениците, които са достъпили до тази презентация. И не на последно място за мен това е възможността, това, което сме записали като OfficeMix презентация, да бъде възпроизвеждано, т.е. да има възможност за възпроизвеждане през всякакъв вид устройства и най-малкото да бъде full responsive, т.е. да се вижда по един и същи начин на всички устройства, да няма разместване според устройствата, операционна система, разделителна способност и така нататък. Всъщност това е официалният сайт на OfficeMix, откъдето бихте могли да изтеглите приложението. Има страшно добри видео уроци, които могат да ви покажат как се инсталира. Инсталирането е next, хик, весела нация накрая. Това е. Благодаря ви. Не може да разминем с толкова следство. Всъщност, как да разработваме OneNote презентация. Тук ще работя върху тази презентация, върху която гледате в момента. А всъщност е OfficeMix приложението. Ще го стартирам в момента от запис на слайд. И това е интерфейса на практика на OfficeMix. Това, което виждате тук, е възможност за включване на камера, за нейното изключване, и ако оставите приложението без включена камера или без включен микрофон, на практика ще може да извършвате дейности с инструментариума, който е тук в долната дясна част. Аз в момента ще включа камерата и как работи OfficeMix. Това, което бихте могли да правите в презентацията, и аз съм се подготвил тук една анимация, бих могъл да я разгледам тази анимация от тук. Тоест всичко, което правим като анимация, само секунда, има го като анимация. Чакайте, що гледам назад, аз не знам. Всъщност функционалността и анимациите, които биват извършвани в PowerPoint, те са си достъпни и в приложението на OfficeMix. Когато извършваме всичките тези неща и ако сме включили запис, бихме могли да го спрем по всяко време. Тук вече има някакъв запис, ще реплейсна стария върху него. При преглед на... И ако сме включили запис, бихме могли да го спрем по всяко. При преглед на съществуващия запис, в случая глас и видео, в момента то се записва по подразбиране в горната дясна част. Ако затворите в случая приложението, както виждате, видеото е на същото място, но бихте могли да го преместите на всяко едно друго място от презентацията и след това при запис това видео би могло да бъде с размера или на място, на което вие бихте искали то да бъде. Самият запис се извършва чрез бутона за запис и бива запазен за слайда, който е активен в момента. Ако записа, който сте направили, не ви харесва, съответно може да го изтриете чрез командата за изтриване на запис за съответния слайд
И другата команда е за изтриване на всички записи. Преди малко стана въпрос за това, ако изтривим нещо, дали бихме могли да го възстановим. Windows винаги пита дали наистина искаме да изтриваме нещо. И аз винаги казвам, че това е... На жена ми съм го казвал, като не знаеш някой какво да питаш, отказваш. Защото не знаеш какво иска от тебе. И в случая с Windows е така. Ако не знаете какво ви пита, откажете, няма да сбъркате с това, което сте тръгнали да вършите. Така че по-добре натиснете не, записа няма да бъде изтрит. В противен случай, ако го изтриете безвъзвратно и няма как да върнете направения от вас запис, ще трябва да си го направите наново. По отношение на прехвърлянето на запис, ако имаме запис в предишния слайд, на който, да речем, сме изключили камерата, а сме записали някакъв звук, проба 1, 2, 3. Този запис, както виждате, се появява като вмъкнат аудио файл в презентацията и в случая ще го премести от един слайд в другия. Аз сме записали някакъв звук. Той ще се прехвърли като звук. Ако обаче сме записали и видео, видеото ще се прехвърли, но след малко ще видите, че ако записваме нещо с дигиталната писалка, това няма да се прехвърли. Това е особеното. Тоест, може да преместим аудио и видео запис, който сме направили от един слайд на друг, но не може да прехвърлим видео за снимане на екрана, който сме направили с някои от инструментите за записане. По отношение на записа с дигиталната писалка, това, което всъщност правим като запис, бихме могли да използваме, да речем, някои от инструментите тук за рисуване, като, да речем, бихме могли да изтрием това, което сме направили. Всичко това като видео се записва и правим като запис. Бихме могли да използваме, да речем, някои от инструментите тук за... Този инструмент като цяло с записа и възможността да прехвърляме видео, аудио и след това да бъде споделяно, както ще видите, наистина може да се използва. Разбрахте ли го и те казват да, ама не, нали? Знаете, че е не. Пускате им го един път, втори път, трети път и те пак са го разбрали. Нещата, които правя по този начин, в общия случай, по време на час, давам указания, които след това споделям и те са важни примерно за домашната им работа. Тоест, тук записвам елементи, за които могат да се закачат и са по-специфични. Отивайки си вкъщи, могат да прегледат основните акценти от работата в клас. Разбира се, може да правите запис на отделните слайдове, като се движите напред и назад по слайдовете, а примерно с Space може да се активирате и анимацията в съответния слайд. Така, нека да видим един пример за Office Mix презентация. Всъщност, тук съм използвал някои от елементи, които съм записал за съответния слайд. Това е част от един урок в 6-ти клас, раздел текстова обработка. Тук въпросът е продиктуван от това, че документите в Word са от една страница първоначално, пък ние работим с документи, които са от повече страници и така нататък. Едно видео. Световните стандарти за размера на хартиите определят основния стандарт за България, както и за повечето държави от целия свят, в формат А4 за печат на стандартна хартия. Изключение правят повечето държави, които се намират в Северна Америка. А сега погледнете тениската. Индиите. Аз не съм на кон. Винаги в часовете си вмъквам някакви такива елементи
и съм говорил за тях. Ако не мога да го направя по време на час и ги подготвям, малко извън темата, но учениците знаят, че правят такива неща. Най-бързо мога да го направя, като вмъкна една-две смешни картинки, които нямат нищо общо с темата. И по време на презентацията ги показвам за около секунда, максимум 2. И те, понеже знаят, че правят такива неща, гледат да са по-концентрирани и си ги чакат тия картинки. Те може да са една, две, три, па може да са последователно пуснати или през една-две минути. Тия, които не слушат и не видят картинките, най-малко чума в стаята се рестартират и следващите 5 минути пак са мои. Това е сложено поради тази причина. Това ми е тениската от снощи, беше първата, после окапах с кетчуп и тази ми е втората. Добавянето на анкета, тук имаме една анкета и първо ще покажа примера, а след това ще покажа и как става. Всъщност анкетата е добавена в Office Mix и тя е във формата на вярно-грешно в случая. За самото добавяне на въпрос от типа анкета вярно-грешно, като тук вариантите са няколко, имате да изберете, както видяхте, вярно-грешно, примерно един верен от няколко възможни, multiple choice и така нататък. Добавянето на анкета става чрез ще го махна да не дразни. Става чрез този втория бутон. За да добавите анкета ви трябва интернет. Снощи добавих тези анкети и всъщност съм ги добавил чрез интернета, който имах на флашката и беше изтекал бързия интернет, уния 500 мегабайта, които си имам там. И без проблеми създадах анкетата. Тоест много малко интернет ви трябва. Просто колкото да се закачи компютъра за интернет и самото създаване след това вече е възможно. На анкетата учениците ще могат да отговорят, ако също имат интернет. Пак казвам, не е необходим оттичен интернет до класната стая, за да може да отговорят на тези въпроси от самата анкета. По отношение на самото добавяне, вмъкнах анкетата, тук отгоре мога да напиша въпроса, тук мога да напиша възможни отговори, мога да добавя още един и просто трябва да чекне кой е съответно верният отговор и той ще бъде добавен към самата анкета. Резултатите от анкетата те се достъпват чрез вашия акаунт в mix.office.com, чрез бутона за анализи. Анализа е от типа колко човека са видели съответния слайд, дали има някакъв коментар съответно оставен, ако сте оставили вие такава възможност, колко секунди е съответното приложение. Нас в случая по-ни интересува ето тази анкета, която е видяна от 3 човека и тук се вижда какъв е въпросът. Успеваемостта на учениците се видя в начало и това са хората отговорили в момента на тази анкета. В интерес на истината до тази анкета може да се достъпи чрез акаунт в Facebook, чрез акаунта Microsoft, който имат и с нощи я попълниха тази анкета 6 човека и през Facebook профилите си не им виждам обаче резултатите. Не знам защо, най-вероятно аз не съм сложил някаква отметка, тъй като знам, че преди това, когато сме правили, хората, гледащи с Facebook акаунт си и решаващи тези анкети, техните резултати излизаха. Съответно от акаунта и може да прихваните името, вижда се за колко минути е решил съответния човек анкетата и по този начин може много пък лесно да решите дали го е играл на лонче-бонче и дали си е замислял над това, което... Има нещо невярно, защото коректно ми дава 37%, а друго даваше 3%. Най-вероятно да е учил фейсбуците, пък не ми ги показва. Да, има, защото има нещо некоректно сега. В случая аз пак казвам, има нещо некоректно в това, но за първи път ми се случи, не знам. Да.
Това, което всъщност и тук може да видите, е добрата възможност за използване на инструментите за анотация. По време на презентирането имате различни цветове, различна триплътности за изписване и гумичка, която може да изтрива или единични елементи, да речем дясната линия само, или да речем абсолютно всичко. Задържане на шитени черта ли правя ли, защото така много къдра беше? Ами не черта, не я прихваща, не. Неудобно е за писане с мишката и няма как да бъде изписано. Както и в случая, това е примерно обяснение, което давам за правилото 30 по 60, всеки от нас го знае, но там просто не става да го изпиша с мишката, хубаво би било да се използва или с интерактивна дъска, или най-малкото с стилус. Тук са анализите на резултатите, които съм извадил. По отношение на видеозаснемането на екрана, то може да бъде направено, видяхме откъде. Правил съм си експеримент дали ще прехване две камери. Една към мен и една към учениците. Успях да го направя чрез едно допълнително приложение, което така или иначе мога да използвам две камери и то бива достъпно от тук. Когато обаче използвам тази опция, ми прихваща камерата, която ми е на челото на компютъра, а другата просто не се вижда. Когато направя обаче записа, софтуера се интегрира с микса и всъщност разделя екрана на две части и мога да виждам и учениците и мен. Подобно нещо си играх да правя, защото от един от проектите, по който участваме училището, трябва да правим конферентна връзка и бих искал да се вижда реакцията на учениците, когато правим подобно нещо. Така че има и такава възможност, нали, за тези, които решат да се занимават. Снимка на екрана. Моля? Едно приложение, даже забравих как се казва. Ще ви го дам после. Имам го като инсталация. Може да се използват 4 камери, защото пък използвах тях да правим изчисления на помещения, които не са правоъгълници и квадрати. Скрин рекординга също може да записва екран, като това, което всъщност записва скрин рекординга, е нещото, което ви се намира на десктоп. Тоест, в момента на десктоп ми се намира другата презентация. Ако тя е затворена и примерно ми е отворен сайта и натисна скрин рекординг, по време на записа, първо очертавам, нали, кое ще искам да заснема, по време на самия запис, това, което всъщност се случва тук, бива записвано. Ето го като видео. Това, което всъщност се случва тук, с доста прилично качество, между другото, се прави видеото, което наистина остана впечатлен за такъв кепчинг. Нали, програмите обикновено записват в много ниско качество. Тук качеството на записа наистина е доста прилично. Освен всичко се чува и глас. Записа на екрана в този случай също става по този начин. Определяте зона, която искате да заснемете и очертавате и тя всъщност се появява на екрана, на слайда, който ви е активен в момента. Тоест няма някаква, кой знае каква философия. Резолюцията, с която се записва екрана, е 96 dpi, това, което даже повече отколкото трябва за web, така че е с наистина много хубаво качество. Съхраняването на Office Mix презентация бихте могли да го направите чрез няколко начина, т.е. ако натиснете първо Upload to Mix, ще се зареди вашият акаунт.
Следвате няколко стъпки, които са в общия случай next, изискващи неща от типа да напишете име на вашия проект. Разбира се, пак казвам, за да го направите всичко това, трябва да сте си влезли с Microsoft-ския акаунт, иначе няма как да достъпите до всичките тези неща. Ето е предпоследната стъпка. Предпоследната стъпка, която определя това как да съхраним нашата презентация и каква достъпност да има тя за другите потребители. Аз в случая съм избрал тя да бъде публична, като във всички случаи това, което публикувате е с Creative Commons лиценз, т.е. всеки, който види, бихте могли да му разрешите да коригира, да не коригира това, което вие показвате там, т.е. учениците също биха могли да коригират някои неща, но авторското право си е ваше. В зависимост от това какво сте избрали като начин на споделяне, ето тук отдолу, бихте могли да споделите вашата презентация на определени имейли, бихте могли да я споделите в социалните мрежи или да я споделите в някои от вашите сайтове, които поддържате. Така, някакви въпроси до тук. Значи, по принцип, едно възражение спрямо термин на авторско право, да си го кажа. Авторското право е по-сложно понятие и нека го оставим на правителство на законодателното право. Значи тук вие давате достъп, който вие решате. Това е всъщност направо, по което вие работите. Но името най-малко не може да бъде променено, примерно не могат да бъдат, ако използват картинки, нали, те са си мои. Да. По отношение на това как работи SNP, това представлява самият инструмент. Може да правите снимка на екрана, като до пиксел близо бихте могли да определите това, което искате да заснемете. То се появява в приложение, което много наподобява интерфейса, който видяхме. Почти същия, инструментите този път са изнесени отгоре. Може да добавите глас към това изображение, може да добавите нещо, което сте написали. И ако добавите глас, всъщност файла става с разширение MP4. Тоест много лесно бихте могли да го споделите след това в някои от каналите, примерно в YouTube да речем. Бялата дъска работи на принципа на бялата дъска. Но тук също може да направите запис и ако допишете нещо по време на запис, при последващо възпроизвеждане, това нещо ще се съхрани и в библиотеката се запазват абсолютно всички файлове, които бихте могли да съхраните или не в последствие, но сте правили като запис на екрана. И последно бихте могли да си направите снимка. Един бертон да си направя, поне давно нямам бертон. В общия случай, мисля, че е това. Благодаря ви, очаквам вашите въпроси. Сега трябва да пращате. Ангел започва, може би да отвориш сайта на конференцията или тя вече се препълни? Коя? Вашата.